Добър вечер, дами и господа. Следва времето на поредното издание Студио Баскетбол. В него екипът Димитър Радев, Йордан Колев, Мариан Пеев и Димитър Колев се постарахме отново да подсигурим неща, които да ви осигурят пък достъп до кухнята на ямболския баскетбол. Първо ще стартираме с интервю с Любомир Минчев, наставникът на Бероя. Непосредствено след мача бе изключително любезен към нашия екип и въз основа на дългогодишното ни приятелство отдели време специално за зрителите на телевизия Диана. Какво сподели Любо Минчев след загубения матч на Ямбол в Стара Загора срещу тамошния Бероя. Веднага след това традиционното време на Христо Добрев. Статистикът на ямболския баскетбол от близо 15 години. Човека, който е и част от управителния съвет и изписва сайта yambolbasketball.com. Христо Добрев в статистиката. Поглед към матча с Стара Загора. Поглед и към матча, предстоящия матч на Ямбол с Левски на 30 декември. Какво ще анализира Христо Добрев, ще разберете в неговата рубрика Статистика, а Ямбол Баскетбол традиционно представя и рубриката Избрано, избрано от матча Бероя Стара Загора срещу Ямбол. След това идва времето на Димитър Радев, моят колега е подготвил традиционния обзор на кръга в първенството на Националната баскетболна лига. Фензона, много важен момент. Гостува лично за мен най-големия талант излизал от ямболската баскетболна школа в последните 10 години. Павел Маринов гостува на Димитър Радев в рубриката Фензона. След това гледайте и топ 5. Всичко това в предаването Студио Баскетбол. Стартираме, останете с нас. Юлиан Радионов и той каза, така не може да продължава. Ами, явно за да се търсят нови играчи, просто разочарован от някои от играчите. Субективна ли беше грешката на Ямбол в матча? Става просто грешка на играча или грешка треньорска някаква видях? Не, най-лесното да се фърля, като се загуби, да се фърля вина върху треньор. Не става просто за вина, професионална гледна точка. Всеки има, когато отбора губи, губят всички. Тоест, първо, когато бие, всички побеждават. Когато губят, всички губят. Трябва да се направят анализи. Не съм стоял на пейката. Имам някакъв поглед. Направи ми доста лошо впечатление нещо по време на матча и по време на полувремето. По отношението на един от играчите. Да, но не мога да коментирам, защото... Това са вътрешни неща. Да, това са вътрешни неща и не знам. Просто това е като нещо, което съм видял. Дали е така, дали не е така, не мога да кажа. И не мога да коментирам противника без да имам достатъчно информация. Стара Загора си е баскетболен град. Но тук... мога да кажа само единственото, да, че според мене нямаше дисциплина. Но не искам да коментизирам от кой. Да. Стара Загора беше град на женския баскетбол. Сега тук от няколко години и вие го направихте в Бероя шлагер, като един от хитовите до момента. Не, никой не ви слагаше на тая позиция, бе. Може никой да не ни е слагал, аз се слагах, като казах, че в началото на сезона, преди да започне, още преди първия матч, казах, че Бероя тази година ще играе различна роля от миналата. За съжаление наше, имаме страхотни проблеми с състава, като бройка състезатели. Ако искаме да направим нещо повече от това, ние трябва да се, освен като да разшириме, да увеличиме броя на играчите и като качество също, което да ни помогне още повече. Да има една взаимозаменяемост. Вие виждате днеска, ние 7 човека се въртиме, никой не ни е виновен. Ние сме си, това са ни възможностите, но ако искаме нещо да се направи повече от това, което до тук сме направили, а има такива предпоставки, то наистина трябва да имаме възможностите да се направи. И така, нашето студио стартира с традиционния разговор с член на управителния съвет на баскетболен клуб Тунджа Ямбол и човека, който списва yambolbasketball.com, Христо Добрев. Здравейте. Здравей. Веднага тук в един от коледните дни не беше особено като че ли коледно настроението в ямболския баскетболен лагер. Очаквахме, че Ямбол ще може да пребори Бероя и пак бяхме на крачка от успеха срещу старозагорци. Какво не достигна в този матч? Не. Първо искам да честя Коледа на нашите зрители. Бъдете живи и здрави и се чувствайте благословени.
За мача с Берое наистина е една разочароваща загуба. Винаги когато загубиш от отбор, който не е по-добър от тебе и спокойно можеш да го надиграеш, така остава едно такова чувство в всеки, който обича ямбулския баскетбол. За съжаление, това, което си говорихме преди матча в студиото, почти нищо не се случи. Аз не очаквах лично толкова резултатен матч. Не очаквах в никакъв случай Беро да ни отбележа толкова много точки. 95 предположение, че до този момент те бележаха в домакинските си матчове около 77-8 точки. Не очаквах и ние да отбележаме повече от 85 точки, ако се спомня, защото никой до сега не го беше правил в залата на Стара Загора. И двата отбора, между другото, по статистика поне, играеха над средните си възможности до този момент, но явно отбора на Беро игра малко по-добре от нас. Основно нещата, като казвам, над средните са предимно в нападение. И двата отбора играха много слабо в защита като цяло. Мисля, че и треньорите го споменаха след този матч. Какво прави впечатление веднага от статистиката, цифрите, които сочат? Като цяло равностоен матч, това го показва и отборната ефективност на двата отбора. Едва с 2 пункта Беро има повече от нас, което де факто означава, че може би 2-3 положителни действия повече или по-малко от страна на Беро може да резултатът да бъде съвсем различен. И 8-те точки разлика бяха най-голямата разлика всъщност, която Беро успя да ни поведе, но за съжаление така приключи матча. Реално може би наистина 2-3 точки за един или други отбор. Така беше реалното съотношение, но така или иначе загуба, която не влизаше може би в нашите планове. Не, че Беро е несъстойностен отбор, но при всички положения в нашите възможности беше тя да бъде победен. В един момент Ямбол се откъсна с 7-8 точки на матча и пак допускаме обрат. И пак срещу Берое. Да, тук в зала Диана ворехме с 17 точки и допуснахме да не победят. Сега там на пръв поглед изглеждаше, че Берое нямат аргумент, с който да не бият. Обяснявайки статистиката, ще стигнем до отговора на този въпрос. Като цяло, отбора на Ямбо има по-добра успеваемост в стрелбата от игра за 2-3 точки. С 3%, с 3% повече. Но натежаха в случая цели 11 тройки, които отбелязаха отборът на Бероя срещу само 5 за нашия отбор. Ами, това е една слабост, пак да ти питам, извинявай, че ти прекъсвам, на Ямбол, която се проявява в мачовете до момента. Допускаме много тройки. Срещу нас отборите вкарват най-много тройки. И не само, че вкарват много тройки, ами с много голяма успеваемост. Което за мен е... Аз лично... Това означава екстра шуто, иначе не ги притесняваш много, когато си. Не е точно така, защото гледайки после на видеозапис мача, ние имахме повече отворени стрелби за 3 точки. Аз лично нямам обяснение, гледайки поне статистиката, защо така се получава, че така висока сега точно, да, става въпрос, срещу Ямбол се вкарват най-много тройки отборите. Има причини. Явно това могат специалистите, наистина треньори, бивши играчи да там да го анализират. Аз мога да анализирам наистина числата и ми прави наистина впечатление толкова високата успеваемост, с която стрелят отборите. Аз нямам, честно казано, така, обяснение за това нещо. Никога не съм обяснявал нещата с липса или с късмет на другия отбор. Може и това да го има, но късмет наистина в един се получава. Мач, късмет в друг матч, обаче почти във всеки матч да се получава така. Еми, това е основна слабост, която аз лично не бих коментирал, защото нямам чак такива познания, да кажем, в тая област. Ти ми каза, нямат отворени стрелби. Факт е наистина. И Венци Петков стреля през ръка 10 пъти. Явно ръката не е вдигната достатъчно добре. Поменахме някои от играчите. Аз преди студиото ви казах, Карел, очаквам да имаме превъзходство. И също така споменахме името на Венцислав Петков, който вкара много точки срещу нашия отбор и сега го направи. Цели 25 точки с 6 тройки. И там, където очаквах, че трябва да има превъзходство на лейзър над Венцислав Петков, не се получи. Другото, което е, че категорично статистиката сочи превъзходство на лекото крило в този матч. Също не се получи. Тони Бърнас, не че за
изигра чак толкова слаб матч, но примерно неговият опонент в по-голяма част от матча, Мартин Раднев, изигра много стойностен матч като статистически показатели, даже вкара и две тройки, които не са неговото амплуа като цяло. Много важни тройки обаче вкара. Да, това е много важно, кога се вкарвате тройки. То не само просто се вкарват, но в такива моменти, в които да се отбележат тройки. И ако все пак в гардовата линия не се получи кой знае какво превъзходство от страна на Бероя, защото тяхният пък основен, другият им основен той не е основно плеймейкър, но предимно такъв играе като Блек, пък нямаше чак такива силни показатели, докато нашия капитан Станислав Говедаров мога да кажа, че поне по статистика, като коефициент на ефективност 18 е най-високия му до този момент. Т.е. той изигра добър матч и компенсира, нали, добрата игра на Венцислав Петков. Смисъл, успя да до някъде, превъзхождайки Блейк, да компенсира добрата игра на Петков, но трябваше да имаме по-категорично превъзходство на лекото крило и сблъсъка може би между играчите, които за мен бяха ключови в този матч, Джаксън от страна на Бероя и нашият Карун Джонсън беше вече категорично надиграен от страна на състезателя на Бероя. Там беше много важно това надиграене като цяло. Карун за пореден път се изпусна нервите в Стара Загора. Става му навик лишение от един матч, беше дисквалифициран един матч. Мисля, че почти всеки матч си прави техническо нарушение. И не прави добро впечатление, освен че така разстройва климата, ли как да кажа, в играта, и нашите фенове бяха многократни и ми е направило впечатление. Ми не трябва това да се допуска. Неспортсменския му фал пак доведе до две точки от игра, ако не се лъжа, до два наказателни удара сполучливи и след това вкараха, когато топката беше. Това са четири точки. Бързо направи нарушение. Очаква се повече наистина от Карун, особено в защита, въпреки че като погледнем пък статистиката му е съвсем прилична, но има неща, които не могат да се обяснят само с статистика. И наистина малко проблемен се получава Карун, но в оставащите матчове или матчовете, които ще изиграе за Ямбо, просто има друго отношение към нещата. Никой не подлага неговите спортно-технически качества, те са безспорни. Така. Ама освен да си добър, трябва и друго мислене на терена. Баскетболът е отборен спорт. Това е. В случая аз няма какво повече да кажа. Това, което и вие забелязвате, го забелязвам и аз. И наистина трябва един по-сериозен разговор с този играч. Дано успее до някаква степен да превъзмогне своята така експлозивност. Да, явно е, че е плод на емоции, но той идва от... С опита, с ми старше. Беше много необходимо, наистина. Него е много по-съществен принос в този матч. Споменах за процента стрелба, който за нашия отбор е малко по-висок, но колко се сметне, има един друг процент, т.е. друг статистически показател, ефективност на стрелбата, в която се дава по-голямо значение на стрелбата за 3 точки, и за 2 и за 3 точки, знаете, един кош, но за 3 точки, нали, води до 3 точки, т.е. показва, че малко ни превъзхожда с 2% по този начин, така че тези 3 точки, стрелбата за 3 точки натежава определено в този матч. Другото, което така значително ни превъзхождаше отборът на Бероя, е в борбите. Цели 13 борби повече. Те са втория отбор в лигата по овладени борби, значи това е тяхната силна страна. В този матч ни овладяха и 10 борби в нападение, което обаче е по-малко от тяхните средни показатели до този момент, 12. Така че това са тяхни силни страни, които те използваха. Нещата дойдоха от... тази разлика в борбите, от борбите в защита, но и тук има обяснение. Само ще го кажа като любопитен факт, нека всеки сам да се направи изводите, но отборът на Бероя в този матч е изпълнен цели 41 опита наказателни удара срещу 17 за нашия отбор. Тая голяма разлика в фаулите е леко така смущаваща. Между другото, като любопитен факт ще ви кажа, че от сезон 2000-2001, откакто водя статистиката, за трети път, и това са близо 500 матча, за трети път наш отбор, срещу който играем, противников отбор, изпълнява повече от 40 това е, нарушения. На какво трябва да не наведя? Не искам да правя въобще никакъв коментар. За съдийските... Защото...
Не, не искам да правя не, нищо когато... подобно, но наистина разликата е това, така исках да го кажа, че в двата мача, когато ние сме срещу нас са изпълнявали тези 40 и повече наказателни, това е един матч срещу Варна, един плейофен матч срещу отбора на Рилски спортист. Примерно срещу Рилски спортист са имали 2006 година 49 опита, но и ние сме изпълнили 43 фала. Има това баланс. Може да говори, че да кажем, както се казва спортен език, съдите се изчистили играта. Така че когато има и за един отбор повече нарушения, би трябвало поне близки такива граници да има изпълнение на другия отбор, но ето в тази ситуация не се получи. Това са 22 атаки реално, които не, атаки на Беро, които не завършват. Завършва с нарушение, т.е. след такава атака не може да се бори човек под коша. И тъй като пък те от всичките тези опити за стрелба от наказателната линия, само в два случая пропуснаха втория си наказателен удар, това се показва, че просто няма възможност за борба под коша. Това има някакво обяснение, тая голяма разлика. А сега, ако бяха обичайните им, значи те отбора на Берой до този момент изпълняваха около 22 наказателно, да разсега 41. Ако бяха в тези нормални граници, пак ще да има някакво превъзходство в борбата за отбора на Берой, но нямаше да бъдат 13, а някъде 5-6, може би нещо от този род. В същото време има и доста положителни неща, които има в този матч за ямбулски отбор. 20 асистенции, това са рекордни асистенции, които правиме до този момент в пресезона. И имаме само 9 технически грешки. И въпреки това губи този матч. И затова те така ненормално изпълнени фалове много в отбор на Берой се оказват влияние. Казвам, не искам да коментирам, не прави никакви намеци, но това е нещо нека, съществено. Ти си част все пак от правата, аз мога да го кажа, че съдиите в няколко случая имаше дори такъв етичен човек като Илиян Радионов реагира в един момент. Просто фрапиращи неща да пуснаха. Да свържаме с изпълнението на наказателни удари. До сега така е като любопитен момент, но твърде смущаващо е друго, че от тези 41 наказателни удари, 24 бяха в последната четвърт на матч. И от тези наказателни удари те отбелязаха 15 точки от 25. С което обърнаха срещата. Което и обърнаха и така ги държеше в матча. Ами, аз щях да ти питам не съм съдите. Просто пропуснах да помисля това, че си част от управителния съвет и все пак, но те трябва да се казват нещата. За мен беше слабо съдейството. Не искам да се бъркам и нито съм специалист, но все пак и за доста така дилетанти ми стана ясно, че имаше едни такива криви отсъждания, които помогнаха на Берое да стигне до успех. Не казвам, че конкретно те, Берое си играха добре, търсиха победата. В края на тая първа част на статистиката Ямбол в последните минути беше като че ли обезверен. Последните 2-3 минути. Такова впечатление чувство, остана. Да. Че спряха като че ли много хаос настъпи в действията. Аз не мога да отговоря на този въпрос. А може би решаваща се оказа според мен зоната в един момент, когато Любоминчев смени личната защита с зона. Играха зона, защото понатрупаха малко нарушения, а те бяха с доста ограничен състав. Говорях се след матча. Тогава нашите направиха много стрелби. Не влязаха. И това искам да спомена. Имаме едва под 19% успеваемост за стрелба за 3 точки. И то при положение, че сме стреляли 27 опита. До този момент средните ни показатели за стрелбата за 3 точки са около 14-15 опита. И просто не е това нашия стил на игра. И искам да отбележа, че в същото време пък успеваемостта ни в стрелбата за 2 точки е над 68, което е изключително високо. И може би те няколко или поне 5-6 от стрелбите за 3 точки, ако бяха влезли, ако бяха влезли, то е ясно, или но да бяха спестим, се ги спестили, да можем да ги отиграем под коша. Те тогава дойдоха това стрелбище, което направиха точно в зоната, като минаха в зона. Ами това е, мисля, че по-изчерпателно едва ли може да го направи някой от Христо Добрев. Загубихме мача в Стара Загора. След малко във втората част на статистиката ще говорим за предстоящия сблъсък с Столичния Левски.
На вечерието на своето закриване баскетболен клуб Левски прегази Черноморе Порт Варна с 112-79 точки. Само първите няколко минути бяха равностойни, след това след силна серия от 11-0, сините се откъснаха в резултат. На полувремето разликата бе само 8 точки. Третата част се оказа кошмарна за гостите, които вкараха едва 12 точки срещу 31 за Левски. Изключителен матч за домакините изигра Христо Захариев, който реализира 27 точки, и Павлин Иванов. Той завърши с 5 асистенции, 24 точки и коефициент от 31. За Черноморе Лени Даниел и Божидар Аврамов приключиха с по 15 точки, Асен Великов нали за 12, а завърнали се в тима Милян Пупович отбеляза 11 на бившите си съотборници. Следващия кръг Черноморе приема Черноморец, а Левски гостува в зала Диана на Ямбол. Лукойл Академик победи в дербито на кръга Балкан Ботевград с 88-80 точки. Първата четвърт гостите спечелиха с 17-23, но във втората буквално катастрофираха, като вкараха едва 8 точки, а допуснаха 28 в коша си. През третата част се игра кош за кош, а след нейният край студентите имаха аванс от 16 точки. Последната четвърт Балкан тръгна да обръща мача и бяха на крачка от пълният обрат. Най-резултатен за Лукойл Академик бе Тери Смит с 24 точки. 12 за Чарлз Томас, а Крис Минков и Николай Грозов се отчетоха с по 10 точки. За отбора на Балкан капитана Павел Маринов наниза 20, Иван Лилов отбеляза 17, а Педжа Стаменкович, Нена Чулович завършиха с по 13 точки. Следващия кръг Балкан приема Берое, а Лукойл гостува на Рилски в Самоков. Отбора на Рилски спортист прекъсна черната си серия от две поредни загуби и най-сетне зарадва своите фенове, макар и далеч от собствената си зала. При гостуването си на плевенския Спартак, Релицо показа, че са по-стойностният тим и не даде шанс на домакините дори да си помислят за нещо повече в този матч. Още след края на първата част, гостите имаха аванс от 17 точки, което на практика обезмисли матч. Росен Брачовски даде игрови минути на всичките си 12 играчи. Върнан Тейлър и Златин Георгиев бяха най-резултатни за Рилски спортист по 15 точки. Тани Годжино хвана 11 борби и записа 11 точки, а дебютиралият 205 см черногорски център Жарко Ракочевич отбеляза 8. За домакините Иван Тилев приключи с 12 точки, с по 11 завършиха Милен Захариев и Симеон Ценов, а Тодор Захариев и Крум Дойчинов реализираха по 10. В следващия кръг Спартак Плевен почива, а Рилски спортист приема Лукойл Академик. Дами и господа, Студио Баскетбол продължава втора част на статистиката на yambolbasketball.com с човека, който списва сайта, Христо Добрев, член на управителния съвет. Говорихме преди малко за мал шанса, може би, и така за това, че Ямбол може би беше ощетен от Берое, от реферите срещу Берое. Идва матч на 30-ти, ако не се лъжа, нали? На 30-ти матча. С Гранда Левски, с шампиона Левски. Левски, чието тим се говори упорито, че се разпада. Значи първо... Още се разпада, биха Черноморе, набиха ги като меше в довар, както да, се казва. Да, ще говорим и за това. На 30 декември в 6 часа, последното спортно събитие в България за календарната 2014 година. Заповядайте на матча, винаги е матчовете срещу Левски са шоу матчове. И нека с едно добро настроение да изпратим старата година и да влеземе в новата. Нека стане един празник и защото не отборът на Ямбол да победи. Въпреки че, гледайки тук табличките пред мен, това е... Абсолютният фаворит е Левски. Това е ясно от всякъде, но наистина много трудно може да се каже с какво. Дали въобще има с някакъв показател, в който да превъзхождаме отбора на Левски и какво трябва да се случи, за да го спечелим този матч. Спомена за упорите слухове, които се говорят за разпадане на Левски, дали ще съществуват след нова година, но поне в българското първенство всичките тези проблеми, които има отбора на Левски, по никакъв начин не се отразява, което прави чест на тези момчета, че въпреки трудностите... Показват морал. Показват морал. И ако в Адриатическата лига все пак там е друго ниво, се оказва влияние явно всичко това. В българското първенство те играят непрекъснато добре и все по-добре. Явно опита, който трупат в Адриатическата лига срещу силните класни отбори, които играят, оказва много голямо влияние за израстването на повечето млади момчета, които са в отбора на Левски. Аз мисля, че ти направи една много стратегически ход, събра
талантите от България ги събра в... Еми това е... И много ще е хубаво, защото отбора има голямо бъдеще според мен. Ако ги задържа сега Павлин Иванов, Станимир Маринов, Христо Захариев, това са момчета със страхотни качества. Ми ще кажа моето лично мнение, съвсем искрено го казвам. Българският баскетбол има нужда от отбора на Левски, има нужда от играчите, българските играчи, които играят в този отбор, защото при едно разпадане или пък при по-малко отбори, които играят в лигата по принцип, класните български играчи могат да излезат в чужбина и да ни не радват нас лично. А знаете, че срещу Левски е голям дразнител, голям интерес. Аз лично си пожелавам този отбор да остане, дори да не е в този си вид, но по някакъв начин наистина да успее да съхранят отбора. Се надявам ти, наистина да изкара някой новогодишен жокер от ръка, защото наистина има нужда от този отбор. Разбира се. От там нататък първенството става много безинтересно. Шампиона ще го няма, Лукойл се явно стават без сериозен опонент. Да, и лошото е, че силните отбори и финансово силните до този момент стават още по-силни, защото евентуално ще могат да вземат играч от Левски. Класни играчи. Но нека се съсредоточим върху предстоящия да, матч. Каза, че както и да ги гледаш цифрите, няма откъде да извадим някакви резерви за Ямбол като ресурс. Отборът на Левски стреля 63% за стрелба за две точки. Най-голямата успеваемост в лигата. Просто се съсредоточават играта много силно, много в центъра. Дали с тяхният играч на този позиция Николай Върбанов или чрез доста пробиви, които правят към коша. Другото, което прави впечатление, че те са най-комбинативният отбор с най-много асистенци в лигата. 22 и отборът, който играе може би най-добре и в защита, поне на базата от нети топки, близо 10. И оттам следват много бърза транзишън, как да използваме тая модерна дума, от защита в нападение, които бележат точки от бърза атака. Висока отборна ефективност след Лукойл, те имат най-високата отборна ефективност и спокойно мога да кажа, че вече след последните 2-3 кръга и най-силната пейка или играч влизащи от пейката. Всъщност там нямате точно определена стартова петица и са много равностойни на всеки пост. Единственото, то не е толкова слабо, то е слабост примерно за Адриатическата лига, но не е толкова българско паренство, че те нямат друг типичен център, освен Ники Върбанов, и когато той така или иначе трябва да почине малко на скамейката, използват играчи, които са по-скоро даже и леки крила, отколкото играчи под коша, като Димитър Димитров или Митко Ангелов, като втори център. Но това има и своите предимства, особено пък в нападение, да, защото по-леките играчи, които са всички с много по-добра стрелба и добри отигравания под коша, пък нападение могат да компенсират тези неща. Но за българското паренство явно се оказа, че това не е кой знае какъв голям проблем. Ако направим традиционното съпоставяне между играчите, ние имаме превъзходство поне на цифри или по статистика в стартовата петица по ефективност. Но това е малко лъжливо, защото голямата ротация и по-малкото игрови минути по принцип на играчите да, не води. Да. Защото ето на плеймейкърския пост Тайлър Лейзър би трябвало да превъзхожда Станимир Маринов, но дали действително се така. На лекото крило Христо Захарев или Павлин Иванов, ако играете, също така доста силни играчи, които да, с високи качества играчи. Пак би трябвало да имаме превъзходство на лекото крило, но вече не съм сигурен дали срещу Левски точно можем да го реализираме това нещо на бърна срещу Павел Иванов. В центъра също има известно равенство, да кажем Димитър Димитров и Стоян Петков, Карун Джонсон, Ники Върбанов, но това са, не са доста така привидни на пръв поглед превъзходства, които не знам дали ще се реализират. Ако погледнем вече под чертата на стартата писата, там вече става много тотално да, превъзходство и то с много високи разлики в класата и въобще в това, което до този момент са показали. Така че Левски имат страхотно превъзходство точно от това, че имат равностойна и дълга скамейка. Въпреки, че те се оплакват, че нали, за Адриатическата лига не им е достатъчно. Не, явно стандартите са други, но за българското първенство. За мен са изключително всички много класни играчи, шестима български национали, няма как иначе да бъде.
Какво друго мога да кажа? Единственото, което превъзхождаме отборът на Левски, то аз малко така необяснимо е, че имаме то даже не е предимствено равенство в борбите под коша. И може би това до някъде да използваме в някой компонент. Сега тактически да тръгнем, примерно да изкарваме Ники Върбанов за пет вала, за да може по-малко да бъде използван или някакъв такъв вариант, но това вече ще го мисля старши тренер на нашия отбор. Сложно е. Често казвам, няма за какво да се захвана и да кажа къде точно и какво трябва да наблегнем, за да спечелим определения да, матч. Според мен просто трябва да си играят, пък каквото стане. Левски влизат в този матч от позицията на тотален фаворит. Така е, и нека да няма такива приказки, нали, нямат пари пред закриване или нещо. Виждаме ги, че те показват морал, явно, че Тити е много силен мотиватор. Да, и реално е съставен. Те може пари да нямат, но отбор е съставен така, че да е за високо бюджетен отбор просто. Играчи са и скъпо платени и са достатъчно класни. И това, че успяват да ги мотивират и те са лоялни, просто им прави чест. И рядко се случва в днешно да. Време. Прогноза... Това, че показват този характер и този морал, не обещава нищо добро на съперниците. В никакъв случай. Защото има такива моменти, ами не ме плащат, няма да играят. Тук тия момчета, не знам точно за какви пари играят, но те излизат и мачкат. Така е... Прегазиха Варна и то по някакъв... Това доведе до смяната на тренера. Смяната на тренера, освобождаване на един от играчите. Те фактически може би само срещу Лукойл Академик направиха така сравнително слаб матч. И мотивацията, ако може да се говори, че има така спад в тяхната мотивация или в желанието им да играят, може да се породи евентуално, примерно в последни минути, ако наистина разликата е в наша полза, нали, да не иска да се сборят. Но не вярвам, че това може да се случи. Напротив. Ами, каквото и да стане, публиката ще спечели от този матч. Така че можем да призовем феновете да бъдат в зала Диана, не всеки ден. Шампион на България гостува в зала Диана. Шампион, който дръзна да се опълчи в Адриатическата лига на доста клубове. Ти, между другото, в доста от матчите не играха никак лошо срещу наистина много класни отбори. Много силно. Наистина последния матч с Църна Звезда въобще не трябва да е някакъв еталон. Те първо и двама от основните им играчи бяха контузени и болен Санимир Маринов и Павлин Иванов не играха, пък Цървена Звезда в момента са в топ 16 на Европа, така че е съвсем друга класа, но срещу отбора като Олимпия Любляна, един традиционно силен отбор, те почти вързаха матча срещу друг класен отбор, МЗТ, Скопия, едва не го спечели. Опита го няма, трябва опит, аз съм сигурен, че ако се съхранят до година и с наличието, както бяха и Брендан Хит и Пупович, може да са съвсем други нещата. Прогнозата. Откъде да извадя оптимизма? Не. Вижте, срещу много отбори в лигата ние играем над средните си показатели. Например, срещу отбора на Лукойл не можахме да достигнем средници. И по-лошото е, че те ограничиха нашите средни до много ниско. И ако отборът на Левски, примерно, успее да направи така, че да свали нашите средни показатели, т.е. ние да не можем да играем на средници показатели, примерно, около 73 точки, така се прави едни аритметики, можем да отбележим. Дори да играем на средните си показатели, някъде 80-85-6 точки, това може би е така един максимум. Докато при тази защита, ако наистина ни подобриме чувствително играта си в защита и ако отборите срещу които играеме, така е, се запази този висок процент на стрелба от 3 точки, при всички положения те ще ни отбележат повече от 90-97 дори точки. И може да се получи една чувствителна разлика, която, разбира се, не ми се иска да става. Дори и от бата отбора да играят на средните си показатели, пак чувствително е превъзходство на отбора на Левски. Така че за една евентуална победа то е ясно. Трябва да надхвърлим доста възможности, а отборът на Левски да играе под своите средни показатели. Как ще стане? Дали е възможно? Под Коледа какво става? Ще... чудеса, казват хората. Така. Защо не? Добре, защо не? Ямбол да изиграе матча, да надскочи себе си, и то многократно, за да
Мисля, че най-важното е да стане матч. Дано стане матч, аз това, това е искам основата. Най-важното е да стане матч. Момчета на Юлиан Радионов да са мотивирани за този матч, да играят освободени психически, да дадат максимум от себе си. Пък каквото себе покаже, мисля, че публиката в Ямбол разбира винаги за какво става въпрос и при една игра, в която се вижда раздаване на ямболския тим, ще бъдат аплодирани ямболските момчета. От това печелим ние, зрителите, печели и ямболския баскетбол. Тия многобройни подрастващи ще бъдат на матча и ще се докоснат до един много голям за българските стандарти отбор. Така. Идва шампиона на България. Ами с това мисля да приключим. Може да пожелаеш нещо в предаването излиза в навечерието на нова година. Следващото ни издание ще бъде след новата година. Ми първо се пожелаем на 30 да сме заедно, многобройни, с добро настроение и така и това добро настроение да го запазим след матч. Пожелавам се да играем превъзходен баскетбол и да победим отборът на Левски и това ще бъде един добър подарък и завършък на баскетболната година и календарната година. А иначе на нашите многобройни фенове, на гражданите на Ямбол, пожелавам да са живи и здрави най-вече и да са щастливи. За мен това понятие щастие е обобщено на всичко хубаво, което може да се случи на един човек. И да бъдем заедно и през следващата година. Дами господа, чудесни думи на Христо Добрев. Завършва рубриката Статистиката. Продължаваме с Студио Баскетбол. Добър вечер, приятели на баскетбола. Честито Рождество Христово. Тази вечер мой гост ще бъде една от звездите на българския баскетбол. Представям ви капитана на Балкан Ботевград, Павел Маринов. Добър вечер, Павка. Добър вечер от мен. Честито Рождество Христово. Павка, правиш един от най-силните си сезони. За съжаление, на ямболските фенове не си кипа на нашия отбор, а с този на Балкан. Как се чувстваш там в Ботевград? Благодаря. Чувствам се щастлив. Получих нужното уважение от треньора, което вярвам, че заслужавам. И публиката ме обикна. Чувствам се добре там. Наистина се чувствам добре. Там ли е твоето място? Там ли намери своето място в баскетбола с приятели като Иван Лилов, като Мартин Маринов? Чувстваш се добре в Ботевград? Ами в този момент да. Категорично да. В този момент там е моето място. Не вярвам, че всъщност не да не вярваме, но надявам се да не завинаги там моето място. Имаш амбиции да напускаш Балкан Ботевград, може би след време? Амбициите ми са днес на небето и лимита, нали знаеш. Докъдето стигна най-високо. Каква е твоята мечта? За кой отбор мечтаеш да играеш? Отбор ли? Точно няма точно определен отбор, който искам да играя, но Европа или NBA? Вярвам, че мога да стигна до най-високото ниво в баскетбол в Европа и за това ще работя. Как стана капитан на Балкан Ботевград? Ами, бързо, много бързо. След като приключих договори с Лукол, се свърза треньорът на Балкан, сегашния треньор. Ацо Тодоров се свърза с мен, разговаряхме и лесно се стигна до решението ми да премина в Балкан. Играеш по различен начин. Ние следим отдавна твоите изяви в Ямбол, още в първите години беше така по-разсеян, по-непостоянен. Сега вече като капитан, помъдря ли Павел Маринов всъщност на терена? Мисля, че да. Може би, както вие казахте, вече се забелязва, но с друго самочувствие стъпвам на паркета и като цяло самата ми концентрация на игрището вече е друг начин, в смисъл по-висока и за по-дълго време. Изглеждате така много весели ти, Иван Лилов и Мартин. Много луди глави се събрахте в Ботевград, качвате постоянно снимки в социалната мрежа. Но когато дойде време за матч, когато дойде време да играете, наистина отбора изглежда концентриран, играете добре. Това вярваме работа на треньора, за да не събере такива. Може би го имало като предварителен план, не знам. Ама се паснахме като характери и определено всеки от нас вярва, че ако работим с настроение, просто работим по-добре. Нали, определено дава резултат за сега.
Защо си боядисахте косите? Зелени. Колко пъти сте ги боядисали всъщност? Зелени не, бяха червени веднъж. Червени ли бяха? И то всичко почна от някакво... Кой е инициатора на всичко това? имаше някакъв блок. Треньора видя едно момче от юнище в залата и каза: о, с тази грозна прическа, ако някой ми дойде на матч, ще му дам 100 лева. И оттам не трябваше много време, организация, запазихме часове на фризьор и всички си постригахме кой както му е, нали, на главата. Давай, тук, нали? Донеси ли ви късмет това? Донеси много настроение. Наистина сплотихме колектива и треньора легна с 1200 лева, така че... Какъв човек е Ацо Тодоров? Ами... И като човек, и като треньор? Сериозен човек. Сериозен човек е, много амбициозен, много по-амбициозен от всички останали треньори в България, то си му и личи. Работлив е. На тренировки тежко ли е при него? Еми тежко е, нормално да е тежко. Но сега аз съм капитан, примерно, към мен се отнася по друг начин. Но и аз, нали, се старая да бъда пример там за останалите момчета. И на мен не ми е тежко лично, но на чужденците не има леко, повярваме. В твоето семейство вече има и наследник, кръстен е Павел, на годинка и половина. Ще тръгне ли малкият Павел по стъпките на своя баща? Имаш ли такива амбиции за него? Аз нямам амбиции за него. Аз ще му дам каквото мога като възпитание. И вярвам, че ще пробва нещо със спорта. Дали ще стане професионалист вече, каквото Господ дал. Не мога да, как така, да предвидя това нещо. И майка му е спортистка и той постоянно в залата се смее. Ама... Те са постоянно на мачовете там, така ли? Да, присъщата с голода правиш Ботеград. Още на годинка е половина в залата. Ами да, любимата му играчка е топката. Баскетболната е то. Еми топка, иска с топка си играе. Какво е чувството да играеш в зала, Диана? Сега. Ами, отговорност. Отговорност, защото много хора ме познават тука и ме познават от много години като играч. И определено се старая да показвам по-добра игра всеки път, като вляза тука. Аз ще питам сега един интересен въпрос. Да ми кажеш, кога ти е било по-сладко? Тогава, когато с екипа на Ямбол си побеждава Балкан Ботевград, или сега с екипа на Балкан, когато побеждаваш Ямбол? Не знам. Надявам се, че в Ботевград няма да не гледат, може да го кажеш сега. Определено в Ямбол беше по-приятно да побеждаваме, защото бяхме по-слаб отбор, с по-нисък бюджет и победата е по-сладка, като победиш някой по-амбициозен и стойностен отбор от те. Сега амбициите не да хвърлят победи на Ямбол и останалите отбори, целта ни е друга на нас. И... Каква е целта на Балкан? Ами, Ацо каза, отборна титла. Отборна цел не е поставена предварително, защото и бюджета ни не отговаря на огромни амбиции. Но като цяло личните амбиции на треньора, моите, на момчетата, които спомена, е наистина да тая година да вземем нашето. Да си вземем своето. Не знам дали ще... Няма да е лесно, но... Тук нищо не е лесно. Академик все още нямат загуба в първенството. Левски по всяка вероятност, за съжаление, ще се разпадне. Ще имате един пряк конкурент по-малко, може би, за титлата. Ще ви бъде като че ли... Лукол може би конкурентът. По-лесно няма да е. Те момчета са добри състезатели, ще се намерят отбори и другите отбори станат по-сериозни. Възможно е първенството да стане още по-спорно. Това, че Лукол няма победа... Нямат загуба. Но да, нямат загуба, извиняй. Аз го дам на това, че те допреди няколко дена играха силен европейски турнир и са в много добър баскетболен ритъм и са по-подготвени за сериозни мачове от нас. Защото примерно ние, последните ни победи бяха с голяма разлика и това си е липса на, къде ти кажа, на боен опит в сериозен двобой да го измъкнеш. Това, така е личното ми мнение, без някакви особени разбори. Какво мислиш за Левски и за това, че ще се разпаднат като отбор? Победиха Черно море с 33 точки в последния кръг. Ами няма значение кой с колко е бил, реално погледнато. Ще липсва ли изобщо такъв грант на баскетбола? Ще липсва, защото Левски беше много интересен проект и аз лично съм присъствал на един техен матч, който в София победиха на сръбски отбор. И
много ми харесваш стила им на игра, харесвам и тимовия лист, така да кажа, играчите, които са в отбора, играят предимно млади момчета и българи. Не са започнали, но има още време, не знам по кога за тази чудеса, да но се запазят. Защото днес е приятен отбор за гледане. Може би последният матч ще бъде пък тук в Ямбо, играеме във вторник с тях. Еми... Дано, надяваме се всички наистина, всички приятели на баскетбол, да стане чудо и Левски да се спаси. Може ли да ми разкажеш някоя интересна история, ако се сещаш сега с Ванката, с Мартин Маринов в съблекалните или нещо... Интересно. По лагери, когато сте гостували, примерно... Ами примерно... преди първия матч с Лукойл, Ванката и компания, така да го кажа, залепиха стикери на нашия клуб на Балкан Ботевград по личния автомобил на Сашо Груев, който ни беше отборник миналата година. И той естествено е спрял на Иван на място, за да го дразни на паркинг мястото му. И примерно това е. Да. Това ли е ударното трио на Балкан, когато правите такива глупости? Ти, Иван Лилов и Мартин Маринов, или не? Или и други се включват? Ами зависи от нивото на глупостта. аз и Иван сме такъв статут в отбора, че мога да си позволим да правим големи щуроти. Останалите по-малките също са много положителни момчета и наистина се забавляват с нас. Малкият Маринов подражава ли? Еми да, той си е с нас. Мисля, голяма партия, не, защото брат на Марто, освен това е много, много стабилно момче. Много, много стойностен човек и се вписва много добре в групичка. Някоя поразия на треньора замисля ли сте, Павка? Поразия на треньора ли? Ами, сигурно, ама сега в момента. Сигурно. Поразия, да. Определено, примерно с треньора непрестанно има облози. И случайно сега ще дам конкретен пример. Играем с Самоков и гледаме скаутинг. И наблюдаваме играта и казваме, тренер, ние тези ще ги пребием. И той вика, абе, не, моля се, нали не говори така преди мача. Аз не обичам, нали, такива приказки. Аз викам, хубаво, добре, да се хвам на бас. Ако ги бием с 20 точки, плащаш дискотека. Добре. На другия ден ги бием с 30 разлика и това е нещо редовно. Имаме си то не е правилно, те са написани правила, ако отбор ни вкара по-малко от 60 точки. Така. Е същото нещо, пак трябва да ходим на дискотека. Друго какво беше? Ако имаше някакви други, защото пръстта мен, който примерно беше пасивен с топката и му каза, ако стрелнеш тройка на транзиция в нападение, ако вкараш тройка в транзиция в нападение, също ще ви воля на дискотека и някакви подобни неща, само и само да дигна настроението на отбора. Той е ваш приятел всъщност, Ацо, така разбирам от това, което ми казваш. Ми, определено е вкарал много, много интересни неписани закони в отбора. С всякакви грешки и дребни нарушения в отбора. Купуваш торти, постоянно се хващате на бас във вашия отбор. Ами, все за нещо има се някакви наказания, да. И примерно, то не е нещо точно казано, но всички вече го знаят. Примерно някой закъснее с една минута и оттам торта. Давай, няма спор, няма това е. Павка, откъде идва твой голям отскок? Знам, че ти си любител на забивките. Един от най-добрите забивачи изобщо си в лигата. Тренираш ли специално за отскок? Правиш ли някакви програми? Не. А правил ли си? Не съм правил. Е, добре, откъде? Откъде този голям отскок? Колко знам, майка ми скача много. И баща е бил много отскоклив. Така са ми разказвали, аз просто не знам. Късмет. Чувал съм Росен Брачовски на един матч на Звездите, бяха го попитали според теб кой ще спечели сега конкурса за забивки, в който и ти участва. И му посочиха някои американски имена и той каза, не, Павката, виждал съм го да прави изумителни неща. Наистина... Случва се, още се случва, но не е същото като преди. Не се чувствам толкова лек. Играта ми е базирана вече на други качества и... За това говорихме в началото на нашия разговор всъщност. Малко по-тежко стъпвам на земята просто. За силата, която имам, просто да намаля другите качества. Помниш ли най-голямата, най-хубавата си забивка по-скоро с екипа на Ямбол или с екипа на Балкан? Ами аз в Ботевград вече не скачам толкова много. В Ямбол, коя зверска забивка помниш? И няма да забравиш. Ами да забравя, не, те са много забивките, но е така нещо така е. През човек.
имаше една ситуация, играхме с Одрин. Аз бях малък, те ми беше май втората година. Аз си я спомням тази забивка всъщност. На бърза атака срещу един цветнокош американец. Бе, изпънаха много. Много добре. Светска забивка беше, много добре да. Изпънах. Ама като цяло нямам нещо много, много така тип NBA през някой да кажа. Лице в лице, с пълен контакт. Помня също една хубава забивка така назад на мача за купата с Балкан в София. Помниш да. Този мач, когато ги бихме? Да, това също беше хубава забивка. Да. Интересно стана, защото аз не съм го мислил, ай сега така ще направя. То просто стана от себе си. Дано да има повече такива играчи като тебе, атрактивни в българския шампионат. Сега ще върна на една малко по-така неприятна тема за теб, за един скандал, който се разрази лятото с националния отбор. Павка, какво се случи лятото? Ми... Защо... Всичко... Накратко. Накратко какво се случи? Накратко. Накратко... бяхме загубили шансове да се класираме и ни оставаха още 15 дена лагер. А ние вече месец и половина бяхме в планини, някъде си на лагери и си тренирахме, смело мога да твърдя, супер професионално. И просто вече не беше дошъл от дука, защото няма шансове, имаш 15 дена тук. Няколко мача имахме още просто да доизиграем, защото беше, вече да. Шансите бяха приключили. Мотивацията е съвсем различна. Нямаше вече мотивация. Всичко беше, айде, дайте, момчета, дайте поне седем да се видим. И да, и почерпихме се. Случва се. Признавате си вината, всъщност. То вината си е наша. То няма спор, че има вина, но не беше това начин да се как да кажа, да се справиш с проблема. Ще играеш на национален отбор сега пак, ако те покарят? Да, на национален отбор, повиквателно на национален отбор не се отказва. Но със същия тренер не. Аз не мога да се разбирам с този човек. Павка, получава ли си оферти от някой отбор? Примерно, когато напусна Лукойл Академик, преди да отиш в Балкан, всъщност, имало ли оферти към теб от някой чуждестранен клуб? Можем да си запитвания, но нищо конкретно черно на бял. Аз искам да кажа, че и в Балкан, като подписах, аз бях първия подписал за сезона. И... Ти не знаеш още дали ще играе там Елилов и не, така ли? Не, ми треньора ми... Той Иван дойде в последствие, след като отбора вече беше готов. Треньора каза, че иска да работи с мене и че аз съм му първия пик, нали, си не вземем първо. И около теб да гради вече лека по лека, да се гради отбора по някакъв начин. И това беше. Аз, нали, юни месец на рождения си ден преговарях с него. Така че реално подписах и не е имало достатъчно време за страхотни предложения и нещо такова. Не е имало. Нямаше нещо. Имаш ли отбор, в който искаш да играеш? Специално? Европейски отбор. Специално, да. Трудно да се каже. Не знам, аз стилна игра. Може би Барселона играят много, много леко. Много ми харесва как играят тези испанските от Реал, Мадрид и Барселона, защото играят без никакво напрежение и със страшен резултат накрая. Има ли намерение Павел Маринов някой ден след приключване на своята кариера да облече отново екипа на Ямбо? Как да го облека, като ще съм приключил? Няма... Примерно, като последен сезон, примерно. След го говорим, разбира се, с години. Аз съм си вкъщи тук. Аз се чувствам у дома, като съм си в Ямбо. То фактически е така. И не изключвам този вариант. Аз в Ямбо винаги съм искал и аз продължавам да подкрепям отбора. Макар и от разстояние и може би по телефона с момчета, като се чувам, ама ти са си ми, тук са си, няма как. Как прекара коледните празници? Два дена вече си в Ямбол. Събрахте ли се старите приятели от Тигър? Ами да. Няколко вечери подряд се събирахме. И то доста сериозни събирания, така по 15-20 човека от, мога да кажа, от три поколения от Тигър, на Здравко момчетата. И то е причината, реално, Здравко е причината да се събираме. Защото той не е... Това наистина е много голямо семейство. Той не е бил баща толкова дълго време, така че... Ако не е бил, той ние нямаше да сме толкова близки, нямаше да се познаваме, може би. И така. Факт е, че се събираме, продължаваме, поддържаме много добри отношения. Да, не се чуваме всеки ден, но като се видим, все едно
Вчера съм го виждал пак същия човек. Здравко пример. Янчев ми беше предния гост, гостът ми в предното предаване. Ами вървим към финал, дам ти възможността да поздравиш, да поздравиш някой, да пожелаеш. Ти си последния гост за тази календарна година. Можеш да отправиш някакъв поздрав към зрителите, към хора? Да сте живи, здрави. Драги зрители, продължавайте да гледате това предаване, защото сигурен съм, че друго такова в България няма и наистина много, много е ценно за нашия спорт, на фона на всичко, което се случва с него. И наистина вие сте като патриоти, как да го кажа, последните мухикани. Благодарим те за тези думи, Павка. Надявам се следващия път да ми дойдете повече хора от Балкан. Чакам и Ванката, чакам и Мартин. Надявам се да направим едно хубаво предаване следващия път, ако ми дойдете на гости. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас тази вечер. Останете и с изпълненията в рубриката ТОП 5.